Нещо падна. Какво падна? Кръстното ми падна. Като те гледам не ти е паднало, но се е качило. Тогава какво падна? Падна сняг. Зан. Кой звъни? Бялата партийна телевизор. Къде? Ето го. Това не е телевизор, това е телефон. Ало? Не е включен. Не е включен. Ало? За тебе. Ало! Опера! Каква опера? Телевизор опера. Единственият оцелял, който сме запазили. Новогодишна програма. 74 по 38 минус 795 е 2017. Какво е 2017? Левове, лъвове или евра? А в случая са след Христа. Демек години. 2017 година, бе! Значи предаването не е за нас. За нас е, защото ние не сме под, а сме над всякаква възраст. Това шоу, което ще режисирам, ще бъде първото в света, заснето с камери за превишена скорост и за червен светофар. Нарушителите ще бъдат главни герои на този филм. Защото какъв герой на филм си, ако не си нарушител? Ето, вече виждам нарушители. Спрели се по средата на пътното платно и са създали задръстване. С крива гримаса и с пратни по сцената гордо върви. Думите дъвче в лицата ги плюе. Който чува, да чуе, да чуе. Намигва, озъбва се, псува. Бос на луната танцува. На нейния кръг в ореола пее душата му. Гола, пее душата му гола. Завесата, тя му е плаща, ориква се, поздрави праща и склонско смешна походка до Бога си прави разходка. Не искайте да го е срам, когато той се връща оттам. Възможно ли е толкова глупаво предаване? Темата ни днес е, че вече няма нищо невъзможно. Вече няма нищо невъзможно. Възможно е да се появи дори такъв формат телевизионно предаване. България търси бездарни! Защо го търсили? Защото в България таланти под път и над път, под дърво и камък, под мостовете не шумят реки. Днес на всяка крачка се изявяват таланти във всички области. Ето вижте този човек, той свири на цигулка, докато подрежда копчета на Рубик и балансира върху въже, което е перфектно опънато между два автомобила с перфектни шофьори. Но това е благодарение на перфектно организирания трафик, на перфектната инфраструктура, на перфектно построения град. Но да представим журито. Бездарници, добър вечер. Ние сме Дони. Дени. Дани. Дуни. Кои сте вие? Кои сте вие? Кои сте вие? Кои сте вие? Записани сте като ККС. Какво? Обяснете си абревиатурата. Абре, какво? Бре, какво е? Какво е, бре? Какво означава ККС? ККС. Ке и се. ККС.
Не кекесе, а кукюса. Кукюса. Кукюса, кукюса, кукюса. Какво казахте? Куцо. Кьорово и такато. Затова се изговаря кукюса, кукюса, кукюса. Защо се нарекохте така? Това е дълга история. Разкажете накратко. Ако дългото се разказва накратко, то губи смисъл да е дълго. Разкажете на дълго тогава. В началото бяхме само двама. Куцо и Куцо. Но мина Кьорова с кола. И едното Куцо Стана такато. И затова се изговаря кукюса, кукюса, кукюса. Хайде да спомнете ли нещо? Момчето няма ли да изстигне на това течение? Момче! Съжаляваме, не се интересуваме от вашата група. Довиждане. От метафори интересувате ли се? Защо? Ние освен група сме и метафора. На какво? На всяко едно сдружение и колективно начинание. Всичко е възможно, освен каквото и да е колективно начинание. Сега ще се включим директно от футболната среща между тези и онези. По новите правила, съдията трябва да е дипломиран юрист. Не е забранено да се употребява спрей от Световната футболна асоциация. Последното оръжие на онези е бясната Роналда, която напира да влезе на терена и да спаси своите. Съдията свири дуспа. Тренерът на онези прибягва до смяна. Той е изчерпал всички възможни смени, остава му единствената разрешена от FIFA. Но тренерът на тези има право да смени топката. Но понеже вратаря е сключил договор с противника на отбора, това е автогол. И вече всичко е възможно. Не само във футбола, а и навсякъде. Ако можеше всеки ден да се дават пенсии. Нали вече всичко е възможно? Освен да се дават пенсии. Дават пенсии. Идвайте. Ето, давам си пенсията. Благодаря. Ето, давам си пенсията. Моля, да. Последните ми спестявания не ми се Искам да си дам пенсията и спестяванията искам да си дам. И си давам и Мило и Драго. Мило, Драго, ще ги дам на социалните служби. Моля за ред! Моля за ред! Да, Съм забравил къде съм сложил пенсията и като се сетя, че ми я донеса и още нещо трябваше да ви... Сетих се да ви изсъхнат. Не така. Забравих какво да ви изсъхнат. Като се сетя, ще дойда да ви кажа какво да ви изсъхнат. Да. Ето какво съм си спестила да ви кажа. Скъпаняци, мръсници, мамицата ви. Ми? Цата ви. Сата? Ни? Ви.
За мамицата ви отивате на втория етаж, 8 стая, второ гише, да ви завърт печат и ще свършиме работа. Айде! Колко е часа? Дата е 20 на 150. Време! За какво? Да, време. Телевизор! Вече всичко е възможно. Не е нужда да се подлагате на диети, за да отслабвате. Добре дошли в ресторант Диария. В моят ресторант има 3 менюта. При първото може да се освободите от храната половин час след консумация. При второто меню 5 минути след консумация, а при третото специално меню в момента на консумация. По време на романтичната вечеря в ресторант Диария ние сме ви осигурили певица, която да изпълни ария. Създадохме специален отдел за обезвреждане на вредни храни. Кои храни са вредни? Полезните храни са вредни, защото от тях се надебелява. И се разваля красивата фигура на българката. Конфискувахме 400 пакета брашно, 150 метра кадаиф, 2 тона тулумбички. Голяма част от тях аз успях да унищожа, тези са ми останали за днес. Ще ги унищожа пред вас, за да няма скрито покрито. Долнопробни вражи организации разпространяват слуха, че ние предоставяме тези вредни храни на гладуващи по целия свят. Не! Ядем си ги сами! Ту-ту-ту! Уди си, Златко! Трябва да спра да ям, защото ме чакат за обяд. А ако не отида на обяд, ще отслабна. Ако спра да се храня и отслабна, няма да си тежа на мястото. А не си ли тежа на мястото, ще... Тежи на гърба на мъжа си. Но за да не тежи постоянно на гърба на мъжа си, понякога... Тежи на гърба на любовника си. А понеже на мен ми тежи по 12 часа на ден, а на мен по 12 часа на нощ, решихме да обединим нашите усилия. Станахте свидетели на типичен пример за любовен триъгълник. Освен любовен, имаме и геометричен триъгълник. Учените спорят кой триъгълник е възникнал първи. Любовния или геометричния? Този въпрос е древен, като въпроса кое е първо, яйцето или кокошката. Отговорът е, че първо е семейството. Тя си намери друг. Мръсни чини, вилици, лъжици, ножове. Трябва да има някаква връзка между тези неща. А. Изтъркам лъжиците с лъжиците. Б. Ще изтъркам ножовете с вилиците. С. Ще изтъркам чашите с вилиците. И отговор Д. Всичко заедно ще изтъркам. Ще прибегна до жокера 50 на 50. Ще прибегна до жокер, обади се на приятел. Жена ми ме напусна. И моята ме напусна. От кога? Твоята от по-дълго време те е напуснала. След нея ме напусна храната, после и съдовете. Какво правиш сега? Да реда пъзел. Случайно да имаш парче от чиния за супа от дъното. Защо са ви напуснали съдовете? Вие ги подреждате по един и същи начин. И тогава тези чинии, които са отдолу, се потискат за това, че на тях има други чинии и изпадат в депресия. А знаете ли какво е цяла вечер да изкараш на тъмно в чекмеджето? Разказвайте приказки на своите малки чинийки лъжички. Пейте им приспивни песнички.
Разговаряйте с тях. Всеки предмет има своя душа. Дори иглата за шиене. Дори и тигана въгъла. И той страда, когато не е измит. Дори малката лъжичка за кафе, забравена в мръсния умивалник, плаче на дъното под мазните тъви и не може да излезе. Къде сте вие? Защо забравихте за тях? Защо пак пиян си легна и не изми чиниите? Момент, пациент. Ти не си нож. Ти си лъжица. Няма как да нарежеш хляба. Ти си създадена за друго. От теб сърбат супа. Ти си най-почитаният прибор в Китай. Китайците не могат да сърбат супа с клечки. Вие сте болен. Вие разговаряте с лъжица. Вие разговаряте с моята лъжица. Колко пъти съм ти казал да не разговаряш с непознати? Дистанционното не работи. Не работи батериите, ям създали багажа. Създала е багажа твоята батерия. Това ти е блистера с хапчето. Я натисни жълтото копче. Хубаво. Изпий го и ще видиш всички програми наведнъж. Днес ще се запознаеме с лице на триъгълник. Вариант 1. Запознаване първо с триъгълника. Здравей, триъгълник! Както виждате, триъгълника е хубаво нещо, но той не може да говори. Сега, вариант 2. Запознаване първо с лицето на триъгълника. Здравей, лице! Здравей! Как се казваш? Минка! Виждате колко по-хубаво е, когато се запознаваме първо с лицето на триъгълника. Виждате в момента уникален междубедрен триъгълник. Междубедрените триъгълница са няколко вида. Това е първо класически черен триъгълник, обръснат турски триъгълник, който ми е любимия. Точно по средата на триъгълника е така известната точка Ж. Това е Ж, точката на триъгълника. Който намери Ж, точката на триъгълника, вече може да си правиш лицето на триъгълника, каквото си пожелае. Точка Ц, долу Ц, да не се бърка с точките Ци, Ци. Или иначе казано, Ци и Ципарим. Това са два полукръга, телесни цилиндри тип Гонзаги. И както виждате, Циприм винаги е по-голяма от Ци. Ду и П са две полукълба, понякога цели, зависи от възрастта на триъгълника, които се намират от другата страна на триъгълника. Иначе казано, background of the triangle. Ду и П са разделени с една отсечка между точките А и Нс. Не дейте да забравяте основата на геометрията. Синус, косинус, анус. Синус, косинус, анус. Синус, косинус, анус. Днес всичко е възможно. Днес всичко е възможно. Ето вече е възможно да се свържем с червената планета Марс, където са нашите кореспонденти. Семейство скафандрови. Имаме ли връзка? Има ли връзка скафандрови? Чуваме ли се? Имаме ли връзка? Имаме ли връзка Земята? Искам да ти кажа една тайна. Слушай, ти си моя дъщеря. Ще си по-млада от мен. По-млада съм, ама си ми майка. Аз съм осеменена от извънземно и те родих преди 2 дни. На тази възраст, на която си сега. Програмирана си да си тъпа, досадна. Това ми е информацията в моето ДНК. Как изглеждаше баща ми? Беше нисък и кръгъл, имаше 4-5 очи. Добре, че не съм му наследила 5 очи. Много пари щях да давам за грим. Земята, чувате ли ни? Чувате ли ни? Връзка имаме ли? Връзката ни се разпадна. Има ли връзка скафандрови? Чуваме ли се? Ако тази планета не е зелена, аз съм далтонист. Тази планета е червена, тъпчо. Ти си далтонист. Изпратихме пратка по метеорит. Тъй като студиото на стара телевизия бе ударено от метеорит, продължаваме от студиото на нова телевизия. То е по-здраво и защитено от метеори, астероиди и падащи звезди. А вие какво правите тук? Защитени сме от падащи звезди. Не съм падаща, аз съм паднала звезда.
падаща звезда. Намисли си едно желание. Ама тя вече падна. Язък. Аз също съм паднала жена, звезда. Аз тепърва ще падам. Като звезда или като жена? Като двете. Паднах от главна роля на второстепенна. От второстепенна роля паднах в масовката и от масовката шосето е кръгло и околовръстно. Аз съм запазена жена от продуцента, режисьора, оператора, монтажиста, сценариста, стилиста и гримярката. Сега съм хем запазена, но съм и предпазена от щастие. Аз нищо не виждам. Нощни снимки. Вече няма нищо невъзможно, освен да запазим равновесие в нашето студио. И не само в нашето студио, а по принцип. Ние сме неуравновесени хора. Стоп! Спирам това шоу. То стане прекалено умно, а всичко умно е скучно. Участниците в това шоу не трябва да са много умни, каквито, между прочим, са всички артисти. Начало с мен. Участниците трябва да са по-тъпи от мен, което е много трудно. Обявявам конкурс по тъпота. Представи се пред хората. По всяка вероятност или се срамува, или смачква боболечка. Вдигни си крака. Както виждаме, няма налична боболечка. В момента е вдигнала крак. Може би се въобразява, че е щъркел. Тя се казва Темебравка Плетоватманова. Любимото цвете на баща й е теменушка, а на майка й незабравка. И за да не се карат, роднините са решили да ги съберат в едно. Темебравка. Фамилията Плетоватманова е събирателна на професиите на бащата и на майката. Майката плетачка, а бащата е ватман. Ето това е моето родословно дърво. Започва от Малазия през Пакистан. Развиват дейност, производство на боза и елементи от пластмаса. Прадядо ми Чекпекчи се жени за втората си жена Пеланка и заедно построяват с своята втора баба баби на видимата кула. От всичко това, което казах, не мога само да разбера къде са ми дрехите. Възможно е да съм без гащи в четвъртък. И двете ми деца няма никакъв шанс да завършат в Кембридж. Представих ви моето родословно дърво, но е възможно това да не е родословно дърво, а да е византийска подова настилка. И аз да съм легнал на нея. Но също така, напълно възможно е да е тип таванска настилка. И аз всеки един момент да падна. А това не е родословно дърво, както досега ви обясняваше моят научен ръководител. Това е абстрактно изкуство, което може да означава всичко. Темата ни днес е "Всичко е възможно". Конкурсът продължава. Ще ви покажа два предмета. Да. Вие ще ги запомните. Да. И ще кажете какви са те. Да. Готов ли сте? Да. Пура. Свирка. Да. Запомнихте ли? Да. Чудесно. Кажете ми сега, какви бяха предметите? Дъвка и балон. Добър ден. Тук има някой. Колко точно сте тъпа? Колкото толкова. Коя река минава оттам? Тъпотамо. Тъпотамо, аз ще отговоря тъпо. Колко точно тъпа сте? Много, изключително много. Разчувствахте ме. Мерси, приятел сте. Добиваме. Здравейте, вие тъпа ли сте? Колко точно сте тъпа?
6 по 8 знаете ли колко е? Колко е? Точно толкова. Бройте от 1 до 10. Ето тук го знам. От тук нататък съм аз. Вънзъм мъгъзъм въжъзъд. Усещам, че сме родени един за друг. Самотата ме прави нещастен. Къде тръгна? На конкурс по тъпота. Ти вече го спечели миналата година. Ти къде тръгна? На конкурс по тъпота. Няма смисъл, всичко е решено предварително. Да, пак ще ни игнорират. А сме тъпи. Особено пък аз. А пък особено аз. Ти кога дойде? Спечелих. Тук ще прибегна до медикаменти. Най-сигурният начин. Защо ям тази пура, а не я пуша? На този въпрос се мъча да отговоря. Откакто ям пури, вместо да ги пуша. Полюлей! Мухет! Ваза! Сурва, котина, телешка парзола, бабка ми телевизор! Стига подигравки. С нас самите. Я повод за национална гордост. Я малко история. Вие сте в часа по история. Ние сме народ достоен, мъдър, храбър, горд, свободолюбив. Намираме се на площад 5 века, пред паметника на предателя. Днес ще ви уча на история. Един път бях на плажа с детето. Край нас плуваше германец с западно приспособление за дишане. Детето любознателно ме попита: "Тате, какво е той?" И аз му казах: "Той е търбата, дет чичкото дъжд с нея." Прибрах се вкъщи и се разрових в нашата научна литература, за да разбера произхода на той, дет му викат Шнорхел. И опрях до племето на храбрите славяни на княз Шнорх. Когато видели враг, княз Шнорх заповядвал племето да кляка в блатата и да дъша с търбички. От тръстики изчаквали да мине врага и когато той отминал, те храбро го нападали в гръб и когато той се обърнял, с достоинство побягвали. Лекцията продължава с 3 археолози, които ще ни запознаят с новите открития при разкопките и закопките. Защото да разкопаеш едно, трябва да закопаеш друго. Оттам е цялата сложност. Смятахме, че край град Девня има сяра. След ново проучване бе установено, че миризмата, която се носи, е от буркан с трошия, отворен вследствие на разместването на тектоничните маси. Редом с най-старото злато е открита и най-старата капачка от буркан, изработена от неизвестен досега материал. Той е бил създаден от народа на трошийците. Към този народ принадлежа не само аз, но и моите 2 колеги, които не можаха да дойдат, затова оставиха очилата си на мен. А сега ще чуете факти познати само на един историк, които гледате да запомните, защото това е неговата последна уникална лекция. Не помня, обръснах ли се или не се обръснах. Ще направим кратък преглед на историята на нашата държава от древността до наши дни. Хан, не помня кой точно беше, свикал, кои точно не се сещам, и им каза да щупят по една, не се сещам точно какво, за да видят, че като са заедно, не се чупят. И тогава той, как му беше името, тръгнал не знам на къде с едни конници ли бяха, пешаци ли бяха, и преминал през една река ли беше, поляна ли, и забил там на място един меч ли беше, копи ли беше, не помня точно, и казал, какво казал? Казал, тук ще бъде, какво точно ще бъде, тук ще бъде, май на никой не му е ясно, но е тук. Ние сме тук. Къде е тук? Какво е тук? Ето какво. На латински, на старолатински език София значи мъдрост. На старотракийски има някакво значение, само че то е липса на.
И когато обединиме, значи, двете информации, се получава, че София, това е липса на мъдрост. Кога е възникнала София? Имаме сведения, че тя е почнала да възниква от дълбока древност, но все още не е възникнала. И изследванията показват, че София напълно ще възникне, когато в центъра на столицата се намира планината Витоша, която ще стане народен парк за култура и отдих, а съседните градове станат нейни квартали. Лошото е, че нашата столица няма порт още, няма пристанище. Но за сметка на порта пак имаме транспорт. Нашият транспорт тук в столицата е малко особен, защото тия, които живеят отляво, трябва да пътуват да работят надесно, тия, които живеят надесно, трябва да работят налево и обратното. И същото е с тия отгоре надолу и отдолу нагоре. При това кръстосване, раздвижване на транспортни средства има големи възможности за пътно-транспортни происшествия. При резко натискане педала на спирачките на автобуса, населението в автобуса се размества, като могат да се получат най-интересни запознанства. Може да се разменят обиди, а може и да станат приятелства. И за тия запознанства, пък от своя страна в бъдеще, да водат до нови происшествия. Сега, при ставането на едно такова сблъскване, той, който е настъпен, казва ох. А при възпитани граждани в автобуса се чува още едно ох. Едното ох е от болка, а другото е ох, извинявайте. Тук се намесвам аз, специалист по произнасяне на гласните в зависимост от районите в страната. Възгласът ох може да бъде произнесен като ех, ах, их или ух. Има райони, където преминава в е. Там водоскок се произнася ведескек. Носорог не се рек, а спор тото спертете. В други райони е преминава в и. Ведескек звучи видискик, носорог не си рик. Няма нужда да обяснявам за спиртити. На други места и преминава в у. Тогава ще чуем водоскок, носорог, спор тото. Ще ви кажа едно изречение, а вие ще познаете от коя част на България съм. Едибиски дивизне дивисюриду. Сега ще ви прочета любимото си стихотворение на скандинавският поет Ван Хаген. Той се намира тук в моята библиотека. Ето го. Тогава ще взема романа от норвежкия му колега Хабаден. Това е моята библиотека. Изчела съм абсолютно всичко, освен... Ето тази книга, тази книга, тази книга и ето тази книга. И ето тази, и тази горе. Тази. Сега ще я прочета. Така отслабвам. Единственият човек, който мъчейки се да чете, отслабва сама. Вече всичко е възможно. Вижте какво е възможно да се случи в автобуса. Аз съм пътуващ проповедник, назначен към градския транспорт, за да венчавам при необходимост. Венчавам ви во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Да се върнем към 10 Божи заповеди. И по-точно, не кради и не лъжи. Карти и билети за проверка, моля. Надяваме се с помощта на Европейския съюз да се разшири Перловската река и да имаме пристанище и воден транспорт. Казвам се Кирчо Хаджимуфов и съм ръководител на екип, който Българско речно плаване сформира, за да реши един основен транспортен столичен проблем, а именно Перловската река. Ние успяхме да превърнем Перловската река в плавателна. Това пред вас е кораб, който нашия екип конструира и той вече има около 22 метра преплувани в Перловската река. Ние в момента работиме върху смаляване на човешкия вид до размер, който е подходящ за тези седалки, за тези каюти, за тези кабини и за тези разстояния. В тази кутийка аз държа Йохансон, капитан на националния отбор на Ливия, и сега специално за предаването
ще видите как луксозно се разполага върху палубата на нашия продукт. Няма го. Къде? Загубил се. Ако видите толкова голям баскетболист, отговаря на името Свен Лоросенсон, моля ви, обадете се веднага на жена му. Нашия успешен опит в намаляването на човека до размер сантиметър, сантиметър и половина ще доведе революционно до намаляване на абсолютно всичко. Мечтая си за една коричка хляб. Само за една коричка хляб. Нищо повече не ми трябва. Само една коричка хляб. Сега тая коричка няма да във въздуха да виси. Ще сложим и една чиния. И чиния за коричката. И маса за чинията и за коричката. Стол за масата. Стол за масата, една стая за стола и за масата, къща за стаята, двор за къщата, кола за двора, улица за колата, град за улицата, държава за града, континент за държавата, една планета за континента, една слънчева система за планетата и една вселена. Вселена, аз улях. Не Вселена, не цялата Вселена. Една планета ми стига. И то не цялата планета. Не. Само един континент от планетата. И то не най-големия континент, най-малкият континент. И то не целият континент, една държава от континента. Всъщност, достатъчен ми е един град от държавата. И то не целият град, не една улица от града. И то не е цялата улица, а всъщност един двор. Ама той двора не ми трябва. Всъщност ми стига само една къща. И то не цялата къща, не. Само стаята. И то вътре ми са ми необходими само стола и масата. Всъщност за какво са ми стола и масата? Всъщност една коричка хляб ми стига. Само една коричка хляб. Ще сложи една чиния за коричката. Ама те сега от земното притегляне ще отидат надолу. Ще ги застопоря с една голяма хубава дървена маса с 60 стола, стил Луи 518. Чак пък 60 стола. Не. Ще ми стигнат само 2 стола. Един за мен и за човек като мен. За какво ми е човек? Само да ми изяде коричката. Не. На мене ми трябва само една коричка хляб. Една коричка хляб ми стига. Останахме само аз и коричката. То пък какво има да си говориш с една коричка? Нищо не може да си кажеш с една коричка хляб. Той няма коричка хляб. Подайте една коричка хляб. Само една коричка хляб. Нищо повече не ми трябва. Само една коричка хляб. Къде си спрял, бе? Шеваляк нетатен! Не мога да мина, не виждаш ли? Ще те изкормя, бе! Кой ще изкорми, бе? Не виждаш, че не мога да мина, бе? Откъде да мина, бе? Откъде? Какво правиш, бе? Идем се види! Ей! Шеваляк нетатен! Спрях всички световари на червено и вижте какво невероятно задръстване се получи. А в едно задръстване може да се развие интересен епизод. Ще те изкормя, бе! Ще ме изкормиш! Ще си спрял на пешеходната пътека, ще минал тук! Къде минава? Шеваляк нещацен! Айде! Не мисля... Тука... Какво е това тук, бе? Мълчи, Абе, махай го това, бе! Осми зъб ми падна, отивам, бързам да ми пресъдат. Зъб! Донор съм намерила! Донор! Какъв донор, бе? Донор! Един мой роднина! Ако и той зъб ми го отхвърли организма, ще отида на площада, ще седна на табуретката, се залея с нафта и се подпаля! Седалката! Чакай! Седалката! Айде, леко! Дръжката! Шибаняк! Къде си спрял, бе, простак? Къде не спрял? Спирай ли си? Аз не съм спрял! Тук ме спряха мене! Защото ако не мина от тук... Напусни! Няма да напусни! Не можеш, ти си приятел, пешал да... Къде ли си, господине? Аз съм в обрат. Съжалявам. Аз имам среща с моята Съжалявам, аз трябва просто да стигна. Господине, вие с какво се занимавате? Аз съм филолог. С колко език работите? 7. И аз знам много неща. Да, ами аз съм в посока сте? Аз съм натам. Така ли?
И аз забравих. Едно цвете вкъщи, ще да го взема във вашата посока, не? Ами тогава да вървиме заедно. Хайде. Да вървиме заедно. Имате ли нужда от кум? Имаме си кум. Имаме си кум. А от шофер? Вие сте шофьор, а не шофер. Идиот! Чакай, къде? Бързо, ей! Няма да се ядосвам. Ще да се ядосвам. Да получа някой инфаркт. Ще свърши. Колко дедо? Ще свърши. Няма да се ядосвам. Спокоен съм. Спокоен съм. Ето. Ще се умори. Всички се уморяваме. Рано или късно всички се уморяваме. Колкото и да е младо, ще се умори. И аз едно време, ей така, по цял ден работя. Щупи го, не ме интересува. Дай 5 лева, дай 5 лева. Нямам 5 лева. Не мога да ги понасям тези печеготци. Много спокойно ми обяснете, защо не можете да ги понасяте? Шофьорите ли? Нали казахте пешеходците? Тях не мога да ги понасям, когато съм шофьор. А когато съм шофьор, не мога да понасям пешеходците, Чичо. Защо ми казвате Чичо? Нали сте доктор, значи сте ми Чичо доктор. Не, аз съм Леля доктор. Леля? Леля доктор? По-спокойно, ням. Как се лекувам? От омразата ли? Никак. Докторите ме лекуват. Карат ме да съчетая две в едно. И да съм пешеходец, и да съм шофьор. Равновесявам характера си. Кое ще наделее? Любовта към шофирането или любовта към ходенето? Ходенето по нагорнище накланя везните към шофиране. Няма пари за бензин! Трябва да бутам! Аз искам нагоре, искам много нагоре, искам най-нагоре. Обаче плата иска надолу. Почивка. Аз бях до тук. Ще ида да си регулирам кръстовището. Но на кръстовището ми е студено. Ще ида да си регулирам семейството. Но преди това трябва да създам семейство. Ще ида да опитам да си създам семейство. Мерси. Да ударим. Кого? По едно коняче. Само по едно ли? Не, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дойде. Кой дойде? Нова година. Ей, чисто нова, неупотребявана. Автоматик. С гаранция 12 месеца. А старата? Какво ще я правим? Ще си спомняме за нея. С добро или с лошо? С коняче. Поклоните ята от птици, по тротуарите ята от хора, подгонени от оживление. Момиче с преднамерена походка пресича светлата охота на очите. Замислен старец рови пъстротата на тълпата. Два гласа сплитат топла мрежа, една усмивка се разтваря, една случайна дума пада, следа от смях бележи своя път. Широката витрина на кафето изложбени очи заето бдят и хората минават като вчера
вчера.